Триумф на консуматорското общество тази вечер, приятели. Тая кола е толкова хубава, че се чудя дали не трябва да наградим колата с жена, а не обратното. Но давай вече да разберем, майка, името на розата. Решението на журито ще научим от господин Александър Димитров, регионален менеджер в Мотофое. Ето го, големият миг. Добър вечер. Специални поздрави от фирма Мотофое. Победителката тази вечер дано да има книжка, за да може фиестата да започне веднага. Playmate of the Year 2009 е номер 8. Сладка Димитрова. Голяма радост. Добре, да чуем отново вашите аплодисменти за Злати, която стана победителка на публиката и на журито. Злати, заповядай. Оп, да. Моли точно в този момент, бе. Имаш и книжка? Конкуренцията не спи. Тихо, чакай, имаш и книжка. Имам. Имаш, значи тогава давай да влизаме в колата. Не! Кажи. Едно финално дефиле. Заповядай. Хайде, да. Заповядай. Аплодисменти за Злати. Ама като беше преди това други движения правеше. Сега като победителка вече нека си по-обрано. Добре, отново да ви кажем, че Злати е избор на публиката, на зрителите, а също така и на нашото жури. Аплодисменти за нея. Решение. Тоталният победител тази вечер. Да ви чуем. Добре, да сега да отидем към колата. Как се чувства в момента? Не мога да кажа нищо. Айде. Не се притеснявай, и Тео не мога да кара. Взимам. Добре, Злати, от тук, значи, е ключовете. Това е ключа всъщност. Да, запали да тръгва напред. Натисни клаксона. Страхотно. Взимай, сядай, газ си директно към публиката от тук. Има ли клаксон? Я да ви. Има ли клаксон? Я провери. Това е супер. Аплодисменти. Това е фиестата. Може да започне с пълна сила. Може да не палиш, не се притеснявай. Добре. Това беше всичко. Дами и господа, фотосесията на победителката може да видите още в следващия брой на Playboy. Затова не я пропускайте. И ние сега да благодарим на спонсорите, които ни помогнаха да осъществим този конкурс като хората. Това са Мотофое, Давидов. Този ми е любимия спонсор. Ерекция.com. Българския букмейкър Еврофутбол, Тривестан. Доктор Ангел Енчев от клиника по пластична хирургия Симетрия. Да. Както и специалната компания за събития и специални събития Ride Rental. Ние представител Милен Цанов е тук. Благодарности към домакините от Рейнбоу Плаза. А също така към хотел Адмирал и хотел София на Златни пясъци, където бяха заснети горещите кадри, които видяхте по-рано в шоуто. Това беше всичко от Playmate 2009. Да се свети името му. Ако някой останал на сухо тази вечер, дано да е било поне сухо мартини. А към мартинито даваме и десерт момичетата от M-Dance. В името на мъжа, зрелищата и светата еротика. Амин.